Отро се посветил нас в 8 сутринта. Възобновява се издирването на изчезнания преди повече от седмица сноубордист в Ъргела планина. На място там сега е Станислава Николова, която ще ни каже повече подробности за акцията. Добро утро. Пореден опит за издирването на изчезналия 34-годишен сноубордист ще направят днес планинските спасители. Както виждате, част от тях вече са се събрали зад мен. В акцията ще се включат спасители от Банско, Разлог, София и Благоевград. Ще участват също и кучета, както и различен вид техника. Повече чуйте сега. В момента сме се концентрирали в зоната, където е локализиран телефона. Тя е доста голяма, имаше доста сняг и беше много опасно предишните дни, защото температурите бяха високи. А сега вече е твърдо, снега е слегнал, което позволява да се работи малко по-безопасно, особено днес, но от утре започва пак ново затопляне, което изключително ще усложни обстановката там в Улия. Припомняме, че сноубордистът изчезна на 21 март. Три дни по-късно телефонът му беше локализиран в една от големите паднали лавини извън пистата. Спасителите до днес предполагат, че и той се намира вътре, но заради дебелата снежна покривка над 3 метра до момента не могат да стигнат до него. Това е от тук. Продължаваме да следим акцията. Станислава Николова за акцията по издирването на изчезналия сноубордист в Ъргела планина. И към актуалните данни за разпространението на COVID-19 у нас. 5176 са новите случаи за последните 24 часа. Това е най-високият брой от началото на епидемията. Положителни са 25% от направените 20455 теста. В болница се лекуват 9811 души. 748 са в интензивни отделения. Излекувани за последното денонощие са 3219 души, починали са 155. През последното денонощие са вакцинирани 13183 души. Така общият брой на поставените ваксини за страната вече е 458731. Нова пратка от над 151 000 дози на ваксината на AstraZeneca пристига днес у нас. Ваксината вече ще се казва Vaxzevria, стана ясно от съобщение на Европейската агенция по лекарствата. Това не означава, че съставът и ще бъде променен, а само етикетите. Само тази седмица, заедно с двете пратки на Pfizer и Moderna, които бяха доставени над 230 000 ваксини, ще бъдат разпределени в регионалните здравни инспекции в страната. През месец април се очаква да пристигнат още 700 000 дози. Зелените коридори в някои градове в страната са възстановени. И към коронавируса по света нужно е по-задълбочено разследване, за да се изключи хипотезата, че новият коронавирус е лабораторно синтезиран в Ухан. Това са заключенията на екипа на Световната здравна организация, който през месец януари посети китайския град, откъдето тръгна пандемията. Към момента заразените с COVID-19 са над 127 милиона души, а жертвите на опасния щам са повече от 2 милиона и 700 хиляди. Австрия се готви за пълна карантина от утре до 6 април включително, като тя ще засегне столицата Виена и още две провинции. Очаква се днес Франция да представи нови мерки за борба с вируса, не е изключено затваряне на училищата. А до 6 април всички, които пристигат в страната, ще подлежат на 5-дневна карантина. Делови и откровен. Така от прес-службата на Кремъл определиха видеоконферентния разговор, състоял се късно снощи между руския президент Владимир Путин, френския му колега Емануел Макрон и канцлера на Германия Ангела Меркел. Тримата лидери са обсъдили ситуацията в Украина и Беларус, както и горещите точки Либия и Сирия. Изразили са и подкрепа за запазване на иранската ядрена програма, като са се разбрали да предприемат действия в тази посока. Меркел и Макрон са настояли правата на опозиционера Алексей Навални да бъдат спазвани, а Москва им е дала разяснение за обективните обстоятелства по делото. Путин е изразил готовност за възобновяване на нормалното сътрудничество с Брюксел при интерес от страна на европейските партньори. Обсъдена е и възможността за регистрация на руската ваксина Спутник V в Европейския съюз.
Още проверена и актуална информация ще намерите в сайта ни banetenews.bg, както и в мобилното ни приложение. Вижте след секунди прогнозата за времето с Павлета Терзийска. Добро утро! Денят започна с температури между минус 2 и плюс 6 градуса. Днес ще бъде слънчево с времени увеличение на облачността, но без съществени валежи. Ще духа слаб в източна България до умерен североизточен вятър. Максималните температури днес ще са между 11 и 16 градуса в крайните югозападни райони до 17. По-ветровито ще бъде времето в планините, където вятърът днес ще е силен, ще бъде предимно слънчево, но и там ще има времени увеличения на облачността. Утре и в петък се очаква затопляне, по-чувствително ще бъде в петък, когато на места дневните температури ще надхвърлят 20 градуса. Ще преобладава слънчево време, но през почивните дни облачността отново ще се увеличи. На места ще има и валежи, в събота са възможни и гръмотевици. Ще бъде и ветровито, и по-хладно, особено в неделя. Такава е прогнозата за времето. Останете с предаването.